Днеска е доста засилен трафика на околовръстното на М25 около Лондон и съм в едно задръстване поредното. Явно, тъй като всеки ден ще минавам по околовръстното и ще ходя до Ковантри, приятеля, и ще се връщам на Ашфорд. Ще ми се наложи да обикалям по околовръстното на Лондон. И това ми очаква всеки ден. Засилен трафик и големи задръствания, особено в следобедните часове. Така че, който обикаля Лондон по М25, М20, М25, ето тук самолети, всичко са летищата са наоколо, да има на предвид, че са доста големи задръстванията и много голям трафика около Лондон. И какво ми остава, освен да чакам да се измъкна от трафика. И така. Така че трябва да се работи. В момента с това се занимавам. Карам камион тук в Англия. Смених малко установката, бях в Германия. Реших да се преместя малко в Англия да работя за разнообразие. Но пък тук трафика е ето 4 платна, доста по-голям от там, където бях. Моята локация около Хамбург. Сега тук в Англия трафика е доста по-голям, засилен. Следва изход от магистралата. Така че, приятели, поздрави от Лондон, където в момента се намирам. Приятен ден и за повече видеа, ако решите, може да ме последвате. Чао, чао и приятен ден от мен, приятели. Чао, чао.